Здравейте хора в едно ново видео, където ще играем явно Stumble Guys, но Гого вече почна. Какво направих само? Аз седя в началото като пълен тапунгер. Защото му се бъгна това за снимането. Бъгна ми се за... Това е... Кой опит? Кой опит е това? Това е трети опит. Не, четвъртия. Трети е. Четвъртия, бе, тапунгер. Дори айде, четвърти опит. Как го направи това? В който ще опитам да... правя глупости. Ще се опитаме да спечелим. Да стигнем на финала аз и той и да спечелим. Аз да спечелим. След това е твоя канал и аз съм ти гост. Да бе, много голям си гост да е. Бате, тия се бутат с мен. Те вече се квалифай